Те не идват от космоса. Те родени са тук. Но сърцата им просто са по-кристални от звук. И виж, ето ги. Литват над балкони с пране. Над калта, над сгорията в двора. И добре, че се срещат единици поне от вида на хвърчащите хора. А ние бутаме някакси и жени ни влекат, а ние пием коняка си, бито в някакъв кът. И говорим за глупости, важно вирики нос или с израз на снобска умора. И изобщо стараем се да не става въпрос за вида на хвърчащите хора. И е вярно, че те не са от реалния свят. Не се сещат на тениса. Нямат собствен фят. Но защо ли тогава нещо тук ни боли? Когато ги видим да литват в простора. Да не би да ни спомнят, че и ние сме били от вида на хвърчащите хора.